Здравейте! Днес за получение ще ви покажа как се прави name tag. Научи глутено ключи. Нека да дадем един такчко. Това тук да чекаме. Отваряте ковалнята, каквато искате може да бъде. Само да е ковалня. И избирате някакъв так да напишете. Например, Лудия или Лудия Макс. Лудия Макс. Вземате това. И го слагате върху някого. Например, чакайте сега ще го кажа. Ето, например, е този селянин. Слагате тага. О, чакайте, обърка с тага. Лудия Макс. Не стана той, бе. На Крипър ще го сложим. О, чакайте карта, бе. Ето хора, извинявам се малко за забиването. Крипър, къде отиде, бе? Ето бе. Лудия Макс. Вижте сега. Пинк. Лудия Макс! Това е Лудия Макс. Това е всичко от мен. Довиждане. Дано да съм ви помогнал. DJ САЩ!